Тони марсианец е на линия. Имаме и орехи. Добро утро от нас. Мисля, че има чанта. Е време да се върна в леглото и да поспа. Турбаджийски чушки. Много готини през рамки. И рядко се виждаш, хората питат за теб. Ментата и копъра. И май прикалих с кадрението. Здравейте, днес е петък и абсолютно нищо не съм снимала, защото с Джош станахме рано, ходихме до КАТ, тъй като той трябваше да си вземе един документ и откакто се прибрахме от КАТ не съм се отлепила от лаптопа, буквално е сега отих малко да се посреша и така да си освежа грима. Saying hello to everybody. Hello. Кумовете ще дойдат всеки момент за вечеря. Те ще направят салатата. Ние правим в момента паста, арабията, просто лесно, бързо и вкусно. И аз сега ще изтискам два лайма, както и няколко лимона. Ще нарежа на ситно прясна мента, ще сложа лимон и газирана вода и ще си направим с комата пак от този коктейл, който всъщност много ни хареса миналия път. Така, това е от петък. Обещах, ще снимам постоянно през целия ден, ама нищо не съм снимал. Do you want to say something? You guys want, what's it? Vlogging with Josh. Cooking with Josh. Cooking with Josh. Want to vlog now or late? No. I was just asking. Of course they want. They've been many comments saying that they want to see more of Cooking with Josh. We're gonna have to translate. We don't want that, do we? No, it's I don't. Too much effort. I don't translate on the vlogs. Oh, do you not? No. Okay. Ето я и готовата вечеря. Джош сервира обикновена паста арабията, която обаче винаги е супер вкусна. Момата направи салата с микс от зеленини и чери домати. Аз направих дресинг с горчица, балсамов оцет, зехтин и сусамов тахан. Днес е ден за снимки. Това са ми туалетите. А кафето ми е на земята, точно така с нощ сен там да го пия. Но това са ми туалетите за всеки един от парфюмите. Това е един пост с колаборация с Orbico Beauty, който може да сте видяли вече, но имам по една снимка за всеки парфюм и така съм съчетала. Някак си да си отиват с парфюмите и настроението, нали, което създава всеки един парфюм. Този много харесвам. Изобщо всички парфюми харесвам много. Не съм пробвала този никога. И ето този. За този имам една черна официална буза, само че сега ще обличам и затова съм я махнала. Този е много хубав на Pepe Jeans. Този много го харесвам, знаете, че миналата пролет той ми беше парфюм на пролета. Така, снимах едно рио видео на Garnier. Изобщо днес е снимачен ден. Здравейте, Тони марсианец е на линия. Допивам си сутрешното кафе. Ще се оправям за снимки. Започваме. Няма какво да се моткаме. Просто ще ви покажа как ще се гримирам. Слагаме крем. Вече имам околочен крем. Сега нанасям крем за лице. Днес е ден за снимки. Показах ви вече туалетите, които съм си наредила тук на леглото. Часа е 10:30. Деня е събота. Трябва да снимам 7 различни неща. Цяла седмица ги отлагам, тъй като просто не ми оставаше време. Имах по-важни неща за вършни като редактиране. 2-3 срещи. Идваха и хора вкъщи. Слагам праймер, между другото. И изобщо не беше удобно. За да снима 7 различни неща. Някои от тях са снимки за пост, други са реал видеа. И трябват поне 2-3 часа пълно усъмотение вкъщи, без да има хора, които да ме притесняват и да ми паречат. Дувам си музиката, пускам камерата и започвам да снимам. Ще ви кажа даже и кои ще са снимките, за кои партньорства, за да може после да ги видите в Инстаграм. Знаете в кой ден се ги снимам, може да ви е интересно. Нанасям и слънцезащита върху лицето, тъй като днес ще излизам. Иван ще идва по-късно да снимаме епизод на подкаста. Изобщо пълен ден с неща. Бях до цветарския магазин, взех си гипсофила сутринта. Може да виждате зад мен. Астромерия, мисля, че е другото цвете, което е зад мен бялото. От него вече си имах вкъщи. Ето обаче, преди да започна да ходя да си на мокрия гъбата. Те може би по-близо. Какво говорих? Ще снимам, може би. По-тъмния коректор ми използвам на NYX коректора. Ако се интересувате какво съм използвала, просто ще има информация отдолу в описанието за най-лесно, защото се обърквам. Мозъка ми още не е загрял, не съм си допила кафето. Се опитам и тази седмица да снимам колкото мога повече от един или няколко дни. Въпреки че още не съм качила влога, който вече сте гледали и не знам дали ви е харесал този стил на снимане. На мен ми допада. Интересно ми е. Ще превключа така за следващите няколко седмици. Ползвам фондютен, ето този на Sephora, Best Skin Ever. Какви снимки и видеа ще правя. Вече заснех. Първото видео, което заснех, беше реал видео за един околочен крем на Garnier, който всъщност започнах да използвам миналата седмица. Ползвам го вече една седмица. Приятен е, няма лепка филм, лек е върху кожата. Не мога да ви кажа още за ефекта, тъй като започвам теста му. И то това реал видео не е с цел такъв вид реклама, много го харесвам този крем, а просто за лансиране на продукта, тъй като за първи път Garnier
пускат от серията си с витамин С около очен крем. Аз обявявам, че започвам да го тествам. Та реших видеото да е кратко разопаковане крема, тъй като той беше поднесен в много красива кутия като част от PR пратката, която аз разопаках още миналата седмица, да. Пазих кутията и прилежно след това прибрах крема обратно, за да може да изглежда се едно. Разопаковам пред камера. Това беше едното рил видео. Друго партньорство. Колко пъти казах грешното гарниер? Гарние. Всеки път казвам, че се упражнявам да им казвам правилно името. Следващото нещо, което ще снимам, което пак е в партньор с гарние, е за кремовете им за тяло. Любимите ми кремове за тяло. Тук в гардероба имам два. Един с диня и един с какао. Те са четири аромата по принцип. Ми си иска снимката за някаква цветна, затова съм си извадила една Рокли от Remix, розва, много готина. И мисля да се позиционирам. Не позиционирам. Може би отвън, докато още не е заваляло и имам леко слънчице, отвън на дивана на балкона. Сега ми хрумна идеята, в принцип мислих да го направя някъде в къщи с кремовище, защото къде може да се мажете с крем, някак си няма да излезе на улицата. Така че да, може на балкона. На балкона ще е да. Даже не може, ами на балкона ще е да. Снимам сама, между другото, ако се чуете, никой да ми помага. Имам триножник, камерата ми и свързвам камерата ми. Тя е Sony, голямата камера, с която снимам и видеята ми. Иначе имам и Canon камера, ама ня ползвам от доста време вече. Свързвам я с телефона ми и от телефона ми всъщност натискам едно копче и камерата снима, прави снимката. Намацах пулсните, както и мемката ми. Друго, чакайте да гледа на Orbico Beauty снимките. Те ще са статични 4 снимки с 4 различни аромата. Повече за кампанията няма да издавам. Ще може да прочетете или вече сте прочели под описанието на поста с тези снимки. И идеята, която обсъдихме с Orbico Beauty, е за всеки парфюм да създам различна визия. Избрала съм различни туалети за всеки един парфюм и също така съм си подготвила различни червила и сенки за всяка една от визиите, както и различна прическа, и така съм ги писала в телефона си. Да мога да наслоявам само грим и да връзвам коса. Започвам с пусната права коса и не може да е. Може да промена на кадра, защото сега ще се кадра за другата снимка. Какво ви обяснявам? Пука ли ви? Реших, че може да е интересно. Да, сутринта станах така по-рано. По-рано за съботен ден, нали? Станах в 8, което не е рано, но събота. Направих си едно кафе и започнах да планирам как точно ще изглежда всяка една от снимките за всяка една от колаборациите. То пост с Orbico е едното нещо. Просто не съм закусва, тъй като ще си направя закуска и ще заснема приготвянето на закуската, като част не част. Приготвянето на закуската ще е цялото видео, рил видео в колаборация с MyProtein, защото този месец те, между другото, има най-голямото им намаление. Огромни намаления ще имат целия месец. Това, ако някой сте искали да си вземете нещо от сайта, следете мен, следете тяхната страница, хората, които знаете, ще си партнира с тях, да се възползвате от кодовете за отстъпка. Моя код YoungMP няколко пъти този месец ще носи допълнителна много голяма отстъпка. Това ще е другото видео, което ще снимам. И последно ще снимам и едно видео за Senseo. Но да, това всичко се надявам да се случи в следващите 2 часа. Преди Иван да дойде. Надявам се всичко да завърши с видеото на MyProtein, за да мога да закусвам. И сега този крем не е нещо, кой знае колко интересно, ако трябва да сме честни, защото ще е основата. Не на трапчив грим с малко гуанц върху устните, защото всъщност после ще надграждам над този грим с сенки и с червила за снимките на Orbico Beauty. Но да, това е от мен. Включих се да ви кажа какво правя в тази част от деня. Ще се видим после. Дишвам прекалено спрей. Ето и каква е закуската днес, тъй като нямам банан. Тази сутрин овесните ядки са с ябълка и канела и орехи. Приготвих ги по същия начин като шоколадовите, само че вместо добавям какао, добавих канела, ванилия, лъжичка мед и един протеин, който има вкус на ванилия. Мисля, че ще оставим в описанието. Той е подходящ за ето такива закуски, които не искате да слагате какао или протеин с вкус на шоколад и бисквит и някакви други неща. Така че самите овесни ядки имат вкус на ванилия. Когато ги присипах в купичката, сложих една зелена ябълка, много наситно нарязана на малки купченца. Аз така я обичам. Обичам във всяка хапка да имам по една по-малка ябълка. Така че имаме ябълка, имаме конопено семе, една малка лъжичка, имаме и орехи. Сега отгоре може да си сложите лъжичка мед или лъжичка фъстъчно масло и става много вкусно. Аз днес ще съм, може би, на фъстъчно масло. Не съм решила. Пристигна много красива изненада от Fashion Days. Сега ще сложа тези уникални цветя в ваза. И само след малко ще отворим кутията, в която мисля, че има чанта. Не съм сигурна, но ако е чанта, се вълнувам супер много и ви благодаря от все сърце Fashion Days. Само след малко ще ги отворим. Аз отивам да се изкъпа на бърда и с това ще се видим след секунди. Здравейте! Имаме кученце, което не може да реши дали иска да легне, дали иска да седне. И той не знае какво иска да прави. Май ще легне. Аз до сега се оправях. Грима ми не е нищо особено.
какво да ви показвам, ние същи неща, ние същи продукти, ако имам нещо свръхлюбимо, ще ви кажа за него, но няма. Чух се какво си направя с косата, тъй като не сме така помазна, още ни е ден за миене, утре ще я мия, затова я прибрах на кок и си навих и с роките бретони и не знам дали не е прекалено, не знам, така, нагоре, като кон. Сета, сложих си красивите цветя с мен от Fashion Days и отивам да редактирам. Малко по-късно ще пристигне пратка от Ебак, с която ще сготвим за обяд и за вечеря, само че аз няма да съм вкъщи за вечеря, а ще ходя на вечеря с приятелят ми Васи. Ще ходим в La Bottega на булевард България. Много приятен ресторант, всъщност кумовете ни го показаха. Ходила съм в Драгалевци и на булевард България в ресторантите. Храната е много хубава, цените са също доста приемливи, обстановката е много приятна, обслужването също е на ниво. Така че ви препоръчвам La Bottega, ако чуете къде да хапнете. Но, нека сега да разопковаме пратката. Ето я. Мисля, че е чанта, защото е така отворих и да, чанта е чанта. Първо имаме послание от Fashion Days. Тяхната епик кампания продължава. Какво ни кара да се чувстваме епично? Първите бужури за сезона. Да, ето, те сложили един бужур букет. Препускащите пейзажи в огледалото за обратно виждане и една раница багаж за приключения без сценарий. Залез с цвят на разтопена захар от първия ред на пролета. Нова любима песен на репит. Епично съкровище, което внезапно пренарежда гардероба ти по ноти. Възползвай се до 21 май. Значи можете да се възползвате от епични оферти до 21 май, което за вас е в неделя. Освен от епични оферти, може да се възползвате и от кода ми за отстъпка, за който разбрах след като снимах това видео, затова ви съобщавам за него сега. Имате 3 дни да го използвате до неделя 21. Кода е TONY10 и ви дава 10% отстъпка. Той важи за всички поръчки над 120 лева и трябва да имате минимум 2 артикула в количката. Както винаги има условия, знам, че много от вас не харесват условията, но пък 10% отстъпка на вече намалени продукти си е доста голяма оферта, така че ако нещо сте си харесали за вас или за вас близък човек от сайта на Fashion Days, сега е момента да го закупите и да се възползвате от голямо намаление. Нека да видим какво са напозорували за мен. Имам една чанта от тях, ама даже онзи ден бях с нея, така че ми е в другото гардеробче. От Фурла, една мъничка, такова бебешко жълто чанта. Страшно е красива. Тази е голяма и е май такава бяла. Да видим. О, добре. Добре. Тази чанта е много красива. Знаете ли какво? Даже тази вечер ще се втосам тази чанта. Много е готина. На тази марка не съм имала чанта. Тоска Блю, не знам как се казва, обаче е уникална, размера е перфектен. Аз съм много по тези чанти, които просто се слагате така на рамото. Преди много харесвах чанти, които са през рамо, сега много ми харесват тези. Страхотна е, детайлите, всичко уникално, цвета. Муцка. Благодаря ви, Fashion Days, познавате ме добре. Златните детайли също много ми харесват. Супер, супер скъпи. О, наистина много ви благодаря, Fashion Days. Това ме накара да се усмихна, както и цветята. Просто по-хубава пратка от това. Не знам дали може да получа. Сега отивам обаче да работя. Днес времето е едно такова много мрачно и неприятно. Имам чувство, че е време да се върна в леглото и да поспа. Но няма такива неща. Ще снимам после какво ще правя за обяд. На вълна за турска кухня съм, така че съм напозрала неща за някакво турски нещица за хапване. Това ще се видим после. Гледайте тези цветя, какви са яки. Много, много са красиви. Много. И то бужур, виж какъв е голям. Муцка. Секунда, чакайте, че сега разопаковам чантата, защото не знаеш си я носа до вечера. Тя има, дами и господа, и дълга дръжка. Мислихте се, че не мога да стане по-готина и епична. Стана. Ще държах каква е готина. От една страна е така, от другата страна е кожена. Да. Новата ми любима чанта. Нали каква съм точно? Женичка. Как се радвам на чанта и на цветя. Еми, какво да направя? Това е... Ами в природата. Ето го и пазара. Имаме доста неща. Сега ще обясна кое за какво е. Така, първо имаме яйца и авокадо, които са ми за закуската. Имам още някои останали яйца, но взех, защото ще свърши съвсем скоро. Две авокадота и хляб. Чакайте, че го бях оставил друга страна на плота. Този много го харесвам. Хляб с лимец, квас. За първи път го взех преди няколко седмици. И на Джош много му хареса. Прясно изпечене всеки път от пекарна. Много е хубав. Името на пекарната ще го оставя в описанието. Колаборират си с Ебак и Ебак предлагат много видове техен хляб и други печива. Та, това всичко е за закуска с авокадо тоста. А иначе за хапване ще правя турския дана кебаб. Ето го кебапа, който е микс от телешко и агнешко. Ще го направя в печката или на тиган, не съм решила още. Това ще е едно от последните неща, които ще правя. Той е главно за Джош.
Аз не съм такъв фен на Адана кебапа, но на какво съм фен аз? На турската кухня. Така че за гарнитура към Адана кебапа ще направя салатата буле. За нея ще използвам булгур. Правила съм я само веднъж салатата буле, както си трябва миналата година и аз много я харесвам и Джош много я харесва. За нея ви трябва булгур, домати наситно нарязани, краставица наситно нарязана. Не съм сигурна за лук, ще проверя, мисля, че нямаше. И магданоз и мента. По принцип май в оригиналната рецепта е само мента, но аз слагам и много магданоз. И дресинга е с лимон. Много подробности към рецепта ще има в описанието. Последното нещо, което ще направя по турска рецепта е турска супа от пасирана леща. За нея ще ми трябва червена леща, лук и моркови. Моркови нямах, затова си поръчах от Ебак. Ще ми трябва и малко брашно и подправки, които се слагат при запържването на лука, което е и първата стъпка. Такава супа съм правила няколко пъти и много я харесвам. Всеки път ми се получава различно обаче. От май всеки път намирам различна рецепта. И последно имаме ето тези чурбаджийски чушки, които ще сложа като гарнитура към Адана кебапа. Джош много ги харесва. А, и ще направя и хумус, но за хумуса си имам всичко. Имам си сусамов тахан, имам си нахут, така че и него набързо ще го направя внутри булета. Тези неща ще ги нарежа на чопъра, краставицата и доматите на ръка ще ги нарежа. И мисля, че това ще е ядното за не следващите три хранения, обяд, вечеря. Сега ще започна да правя лещата, ще варя булгура и на чопъра ще разрежа и тези неща. И последното нещо, всъщност, което съм поръчала от теб, са банани, защото, както видяхте, днес закусах без банани, това не може да продължава. Малък скромен пазар, който обаче ще ни осигури ядене за поне следващите два дни. За теб няма нищо тук. Хопче? Да. Ще да кажеш здравей поне. Ти рядко се виждаш, хората питат за теб. Къде се губиш? Много си красив от тази гледна точка, разбираш ли? Какво има? Кажи, какво има? Салатата е почти готова. Имаме сварения булгур. Това са около 200 грама булгур. Като начинът, по който го готвите, е пропорция 1 към 1. Т.е. 200 грама булгур в 200 мл вода. В тенджерка около 10-15 минути и е готов. Имаме една средна краставица, наситно нарязана. И един малък домат. Наситно нарязан, тук са ментата и копъра, които... Не копъра, магданоза, които нарязах наситно в чопъра. А ето това е дресинга. Имаме чесън, аз използвам този, който е предварително нарязан наситно и замразен. Така на око сложих от него, но пише 2 скилитки големи. Имаме зехтин, имаме сока на един лимон и много сол. Сега всичко това ще го разбъркам и ще ви покажа как изглежда накрая салатата. Съдейки по аромата, който се носи от ментата и магданоза и този чеснов лимонов дресинг, мисля, ще се получи върховно. Ето е и вече пасираната супа от леща. Тук още направих като... Не знам да ти се каза за пръшка, не знам как е, но в тиган загрях масло и сложих подправки като джоджан, червен пипер и малко сол. И сега ще разбъркам всичко към супата. И уха е уникално. Това е което мога да ви кажа. Да, супер уха е. Не мога да бъркам само с една ръка, трябва да си придържам тенджерката, затова оставям камерата. Продължавам натам към приготвянето на хумуса и съм сложила всички нужни съставки в чашката на нутрибулета. Имаме нахут от консерва изплакнат. Имаме няколко лъжици сусамов тахан, сол, много черен пипер, тъй като аз обичам. Няколко скилитки чесън, лют червен пипер, пак защото аз обичам по желание и 5 супни лъжици лимонов сок, а и зехтин. Сега ще блендирам всичко това и ще добавя и малко вода при нужда. Реших, че ще си направя и бананов хляб. Ще оставя рецептата отдолу, а сега отива в печката, защото ме заболя ръката да го държа. Да, реших, че ми в повече бананите и 3 от тях съвсем спокойно могат да се жертват за този бананов хляб. Днешната закуска е филийка с фъстъчно масло, банан и конопено семе. Тези две преченца банан с малко фъстъчно масло са за нова, което още не е излязло от спалнята. Джордж са в спалнята, Джордж се оправя къпи се, но седи още се въркали в ягота и след това излизат. Но другите животни са на лице. Имам компания докато закусвам. Веднага се намести в краката ми, той закусва и сега. Знам, иска да ме наблюдава докато ям. Той не яде такива неща. Дори не ги померисва. Просто явно искат да си правим задна компания. Не разбирам. Добро утро от нас. Това е и обядът ни. Същото нещо хапнахме и вчера, само че без питките. Тези питки са супер лесни и стават много бързо. Трябва ви само кисело мляко и брашно. И след това по желание може да си ги намажете както нас с зехтин и много чесън. Ние обичаме да си ги поръсваме отгоре и с магданоз и са перфектна добавка към всичко, което си бяхме направили за хапване. Това е чинията на Джош с Адана кебап, хумус, чушки и салатата буле. А аз хапнах от питката, хумуса, салатата и разбира се голяма купичка от супата ми с леща. Здравейте, до сега бях в фитнеса. Всъщност днес е деня, в който превземам профила на Подтерапи. Ако не знаете, това е нещо, което правим с Иван в Instagram профила на подкаста ни Подтерапи. И не ми се иска да се преповтарям, затова днес няма много да снимам, само че ви обещах, че ви покажа новите ми придобивки от MyProtein. Преди малко се
върнах от фитнеса, сега влизам под душа. Искам да ви покажа това екипче. Не знам дали виждате надолу, това е дълъг клин. Трябва да смъкна камерата малко надолу, за да ви покажа клина. Има много интересна материя. Повечето им спортни екипи, изотени и къси или дълги клинове, има такова свойство да отблъскват пота. Много интересно наистина. Се просмуква толкова пота в тях и след това не е неприятно, причиказва ги пера след всяка тренировка. Това е сутиена. Много готини през рамки има. Дали ги виждате? Сигурно. Много е странно с тази камера, като снимам, косата ми се перошва, да, ме до сега сме се потила, така че ми простите. И сега чакайте да ви взема да ви покажа клина. Може би е тук, ако застанете? Сложно е, сложно. Хей, така май виждате добре. Този е дълъг клин и е много удобен, в смисъл с такава доста висока талия, както може да видите. Еластичен, но не е прекалено стегнат и съм много доволна от него, като днес всъщност за първи път тренирам с този екип. Си дойдем на земята, след като се изкъпа, може да ви покажа всъщност и други екипчета от MyProtein, защото трябва да снимам едно рио видео за тях така или иначе. Важното нещо, което иска да ви кажа е, че този месец май, MyProtein имат най-големите си оферти. Включително в деня, в който вие гледате това видео, следващия 18 и 19 са едни от най-големите намаления за месеца. И с моят код YoungMP, когато го въведете вече в края в кошничката си, може да се възползва от наистина гигантска отстъпка. Аз самата още не я знам тази отстъпка, тя се пази в тайна, но ще е много голяма, така че ако искате да си вземете нещо от MyProtein, наистина сега е момента. През цялата година това е най-силния месец и най-голямото намаление. Това екипче няма да сгрешите със сигурност, после ще ви покажа някои други екипчета. Така, сега влизам да се изкъпа, защото много време вече мина, откакто бях във фитнес. Да, ще се видим след малко. И вече съвсем малко по-късно ще снимам видеото за MyProtein. Иска да ви покажа още едно костюмче. Това е за дните, в които няма да тренирате или почивате си вкъщи. В принцип това е нов комплект. Предлага се мисля в три различни цвята. Единият е този светло бебешко лилав цвят. Има го в бежево и мисля, че го има и в черно. И това, което е интересно, е, че е унисекс. Тоест размерите са SM, ML, L, XL. И би трябвало да станат както на мъже, така и на жени. Тениската я нямаше в SM, размера, който обикновено бих си взел. Затова си я взех в това мисля L, XL. Просто много ми хареса цвета и знам, че ще я ползвам вкъщи, ще ми е супер удобно. А и винаги мога ето така да я навия. Това е спортно тончо, което е супер удобно. То е SM. Кажем по-различен ъгъл, но е супер мекичко. И има джобчета с много готини ципове, защото тя тениската го закрива и не се вижда много добре. Отзад също има джобчета, в които съвсем с който може да сложите телефона или нещо. Регулира се на талията, има връзки и ето ги джобчетата, за които ви говорих. Виждате ли как ципа такъв сребър, както си трябва? Брей, брей, брей. И е много меко. Нещо е много меко. Това е, това са ми двете нови придобивки от MyProtein. Сега ще снимам видеото, което всъщност ще е на малко по-полезна тема. В Instagram по принцип публикувам за MyProtein видеа или с някаква бърза рецепта, които видеа ми ще са много полезни, или просто показвам с какво съм облечена. Сега ще правя видео за това как си подреждам спортни дрехи в гардероба, как ги скъвам. Мисля, че ще е интересно да видим. Също така днес с Иван ще снимаме подкаста и ми е толкова удобно в това екипче, че може да си остана с него. Без майтап. Вие да ще го помисля. И не знам също какво направих днес с косата си. Май прикалих с кадренето. Твърде късно. Не знам дали е твърде късно и да ви покажа и няколко кадри, които заснех през седмицата, но не е имал удобен момент, в който да ги покажа. Това, което видяхте, беше вечерята ми с Васи в ресторант Лалотега. Двете хапнахме по една салата и си изкарахме чудесно. По някое време през седмицата, не помня вече кой ден, с Джош се отбихме до My Choice, които имат ново меню. Затова пробвахме от новите им калмари. Аз заложих на деконструиран телешки бургер с дзадзики, който беше много вкусен. И разбира се, и двамата този път с Джош хапнахме от новия им десерт. Ако обичате такива нежни кремове и цитруси, този много ще ви хареса. А само няколко дни по-късно с комата бяхме на вечеря в Лаботега, този път в квартал Драгалевци. Линкове към всички ресторанти ще има в описанието. Времето беше много приятно и даже успяхме да седнем отвън. Аз хапнах много интересна супа от грах с мента и под дъчи яйца. Наистина беше доста хем засищаща, хем освежаваща. Пробвах и ето тази салата, която да ви кажа за цената си никак не ме впечатли. Ми направи лошо впечатление, че имаше 4 скариди, които бяха нарязани наполовина, така че бяха 2 скариди. Но пък разядките им с черен хляб са много хубави. През уикенда с Джош имахме малко работа в център. Минахме си вземем сладолет от Алфредо. Никога не бяхме яли до сега, кумовете ни го показаха при няколко седмици. И за сега любими са ми вкусовете с йогурт и шамфастък. И последните кадри, които имам, са от обяд, мисля, че в неделя, когато с Джош отидохме до Ring Mall, където хапнахме в Crystal Burger. Аз ядох фиш енд чипс, Джош яда любимия си
чизбургер. Времето отново беше много хубаво. А ето тази лимонада, домашната им лимонада, беше върхът. Здравейте, няколко дни по-късно. Мисля да завършвам този влог и да започвам да снимам следващия. Нямам нищо друго интересно за показване или за казване. Днес имам една среща онлайн, за която се подготвя и ще почна след 10 минути. Ще редактирам това видео, което ще гледате. Ще снимам едно видео за главния канал от поредицата Заслужава ли си. Бях на фитнес сутринта, закусвах нищо интересно, просто ви показвам едни и същи неща, затова не съм ги снимала. Но пък утре ще оправям офиса, всички шкафове. В кухнята имам да оправям неща, затова мисля в другия влог да ви покажа как оправям и организирам шкафове вкъщи. Поне на мен тези видеа са ми супер интересни. И ще оправям багаж, тъй като след това през уикенда ще пътуваме. Ще ходим до Сопот, във вилата на родителите на Комата, тъй като Комът има рожден ден. Ще го изненадам с много голям и вълнуващ подарък, за който той не знае. И също така партито е тематично розово, затова аз трябва да измисля и с какъв туалет да съм. Иначе Джош има една розова буза, така че сигурно другият влог ще е по-интересен от този. Но все пак се надявам да сте си прекарали добре в компанията ми през последните 25-30 минути. Ако видеото ви е харесало, ще се радвам да го харесате и да ми оставите коментар под него. Не забравяйте също така, че имам и главен канал, както и подкаст канал, линкове към които имам в описанието на видеото, както и към Instagram профил. Много ви благодаря, че гледахте. Целувам ви, прегрещам ви и до скоро!